Уважаеми журналисти, добър ден! Аз съм човек, който спазвам точно времето. Срещата е обявена за 11:15, но може би има някакво 15 минути. Стана традиция при посещението си във Варна цяло. Господин Иван Костов да прави пресконференция с журналистите във Варна и да ви запознава с най-актуалните проблеми в политическия живот на България. Днеска към тази тема ще добавим още една изключително важна тема за варненци и за варненската журналистика. Това е посещението на делегацията на Демократите за силна България в Китай, но в която ръководен от господин Иван Костов, която се среща с видни активни политици в Китай, във връзка с инвестиционна политика в страната и по-специално за Варна. Всичко това той ще ви запознае и след това ще имате възможност да задавате въпроси. Благодаря ви предварително. Господин Костов, добре дошли и заповядайте. Аз ще започна от тази част, като ви призовавам, ако имате други въпроси, да ги поставите и те да бъдат изяснени в диалог. Делегация на ДСБ направи посещение в Китай, където проведахме срещи с високопоставени политически фигури, правителството на страната и с представители на провинциални правителства. От тях ние очаквахме и получихме, поискахме и получихме политическа подкрепа и изясняване на намеренията, обявени от китайския премиер във Варшава за насърчаване на китайски инвестиции в Източна Европа. От китайска страна ни убедиха, че са готови да подкрепят, цитирам, голям стратегически инвестиционен проект в България. Ние бяхме готови с такъв проект, разчитайки на разработка на Министерството на транспорта за изработване на намерение за концесиониране на пристанище Варна. По-точно, може би на част от терминалите на пристанище Варна. По отношение на нашето намерение да мотивираме и насочиме китайски инвеститори, ние осъществихме срещи с три големи китайски потенциални инвеститори. Един от тях е бил в България. Аз си позволя да не цитирам имената за сега. Ще кажа накрая защо. Другият инвеститор ни беше представен като китайската фирма с най-голям опит в инвестиции в Източна Европа. И третият потенциален инвеститор е едно от най-големите пристанища в света в Китай. От тази гледна точка ние считаме, че правителството има чудесна възможност да обяви своите намерения и да пристъпи към изработване на концесионните анализи, за да представи концесията на конкурс с оглед на това да привлече чуждестранни инвеститори. И в тази връзка ми позволете да кажа кого ние виждаме като стратегически инвеститор. Първо, това трябва да бъде инвеститор, който е в състояние да използва стратегически важната източна граница на Европейския съюз за приемане и обработка на товари от и за бързо развиващите се икономики на Китай, на Индия, на Турция и Русия. Второ, това трябва да бъде стратегически инвеститор, който може да привлече в България част от стоковите потоци за Югоизточна Европа и за Черноморския басейн. Трето, той трябва с функционирането си да увеличи товарите по вътрешната автомобилна и ЖП мрежа, да използва общо европейските транспортни коридори, включително по река Дунав, и да спомогне по този начин за индустриално развитие на област Варна и на Русе. Такъв инвеститор може да бъде консорциум от китайски
заинтересовани инвеститори, могат да бъдат, разбира се, и други участници. Ние считаме, че е възможно един успешно проведен конкурс за концесиониране да привлече във Варна инвеститор, който е в състояние да увеличи 5 пъти оборота през пристанище Варна. Ще има много косвени последици, ако това нещо се случи, не само за икономиката на Варна, но за икономиката на цялата страна. Защото една от големите слабости на политиката на страната в последните години е неспособността да бъдат привлечени стратегически инвеститори, които да поведат след себе си стоки, да са в състояние да създават работни места, за да се излезе от кризата, в която ние се намираме. Тези инвеститори, специално във Варна, биха могли да възстановят стойността на имотите, на недвижимата собственост, да решат проблема с търсенето на апартаменти, на офиси и така нататък. Ето защо фокусирахме вниманието си върху тази тема. Всички тези неща, които ви говоря, но в конкретика с имена на политически лидери, на фирми, връзки с тях и прочие, са дадени, записани в един меморандум от посещението на нашата делегация на министъра на транспорта, господин Ивайло Московски. Аз се срещнах с него, разказах му за посещението. Надявам се, че след връщането на Симеон Дянков от представянето на българските държавни ценни книги и предстоящата емисия, ще се срещна и с него, да потърся и от него подкрепа за бързо обявяване на конкурса за концесиониране. Тук става въпрос само за концесионирането или да не стария поен за преместването на пристанището? Става въпрос за концесиониране на действаща част от пристанище за индустриални стоки, каквато е Варна Запад терминала, с условие там да бъде направено и разширение. Разширение, което да увеличи корабните места, за да могат да се увеличат броя на товарите. Разширение на пристанищната територия, която ние там представихме като изключително благоприятна за инвестиции, тъй като има преференциални условия за митническо третиране на тази пристанищна територия. Там има наблюдавани митнически складове, могат да функционират складове и предприятия за доработка или обработка на всякакъв вид товари и да бъдат освободени от плащане на данъци до момента на излизане в готов вид от съответните складове и предприятия и поемат към пазарите. От тази гледна точка това е едно специално преимущество на пристанище Варна, заедно с много голямата митническа, най-голямата структура на главно управление на изпълнителна агенция Митници е във Варна. Така че те гарантират и бързо обслужване. Освен това има доброжелателност на местните власти. Ние сме се занимавали с този въпрос, срещали сме се с някои от кметовете, те гледат добре на този проект. Той посланника беше тук, ние участвахме в организацията на неговото посещение точно с тази идея. Сега, ако тази тема е изчерпана, на ваше разположение съм. Вие споменахте Варна и Русе. А защо не и Бургас? Защо изключите Бургас? Не го изключвам. Бургас вече е проведена процедурата на концесиониране и там има концесионер на насипните товари. Това са братя Домошиеви, така че там някакси този път е извървян до някъде. Заради това е Варна.
Приколко да кажете за актуалната ситуация в момента, която се създаде след оставката на Мартин Димитров, тук идват кандидати за лидер на СДС. Едните казват, че трябва да има сме коалиция, други казват, че не трябва. Не е сметка за изборите, ще имате възможност да се изберете да го слушате на бюджета. Аз ще кажа само, че ние не вземаме никакво отношение към тези избори. Не заявяваме каквото и да била позиция. Нашият отговор на тази ситуация, която се създаде, е подготовка на и провеждане на нашето национално събрание. Там ние ще направим нещо, което никой в България до сега не е посмял да направи. Ще обявим ясно кои сме и за какво сме. Защото в нашата страна има много хора, които знаят срещу какво са, но не знаят кои са и не знаят за какво са. Това ще бъде един документ, наречен Платформа за модернизация на десницата в страната, която ние очакваме хората да припознаят като своя. Като свои мисли, като свой светоглед, като своя, разбира се, десните хора, нали, не всички хора. Но десните хора очакваме да припознаят като свои виждания и на тази база, вече като развитие на тази платформа, в бъдеще да изработим и конкретната си предизборна програма. Но ние сме, пак ще повторя, първите, които заявяваме ясно кои сме и за какво сме. Всички останали гледат социологическите изследвания и тогава разбират за какво са и кои са. Или гледат обществените вълнения, за да кажат на каква позиция са. Ние искаме да направим едно свежо изключение от тази, според нас, недобра политическа практика. На 30-ти. Сега в събота. И сме в напреднала фаза на изготвяне на нашата платформа. Не би ли притеснява разпребаването в собствените ви редици от гледна точка на малко противоречивата позиция по отношение на ГЕРБ? ДСБ продължава да има своя представители в правителството. Това при положение, че не е тайна, че именно ГЕРБ са хората, които разбиват синята коалиция. Днес на Общинския съвет беше водещ от ясно. Общинския съвет и на СДС излезе от групата, която е общата с ДСБ и ГЕРБ. Ясно беше, че тук са влияние на групата на ГЕРБ. Не питаме за цената. Тя ще стане ясно, но това е на много време елементарно и каса единствено сам по света. Въпросът не е за Варна, въпросът е, че това усещане по десните избиратели, по точно симпатизация. Не беше избрано със синята коалиция. Продължава да го има. Ще има някаква двойственост в коалицията. Господин Желев сега тук направи. Моля? Железов. Господин Железов не беше кандидат на синята коалиция в листата. Той влезе в Общинския съвет, доколкото аз имам спомен, по друг начин, явявайки се в... Не, той се ви от синята коалиция. Синята? Общината представител на СДС. Това ме изненадва, значи. Тази новина ме изненадва. Не мога да реагирам на нея веднага. За нас не е тайна обаче, че ГЕРБ действа враждебно срещу синята коалиция. Четем вестниците, виждаме какво се случва, виждаме в каква степен се изпълняват успешно възложени политически поръчки. Евдокия Манева сама избра да отиде там като експерт. Не обвързвайте по никакъв начин Демократия за силна България с нейното участие там. Да, но защо продължаваме председател на комисията по околна среда? Не е председател, но комисията... Марта Георгиева е председател. От много отдавна. Още откакто госпожа Евдокия Манева избра този свой професионален път. В сайта пише друго. Да. Нямаме друга позиция, освен да бъдем алтернатива и опозиция на ГЕРБ в управлението. Това
проистича от нашето положение в Народното събрание. И ние се стараем да бъдем полезни за страната, защото искаме да бъдем и конструктивни, бидейки опозиция, да даваме предложения за решение. Ето това, което избрах като център на своята пресконференция, е пример за конструктивно отношение към проблемите на страната. Ние искаме да сме полезни преди всичко на хората. Ако ми позволите, макар че съм много отдавна приключи, но така или иначе хората, които се симпатизират на ДСБ, трябва да получат отговор, поне голяма част от тях, за пробването на декларацията за възродителен процес, как беше взета, как нанесахте изобщо, как взехте това решение. И това днес е доста смут от много хора. Аз може да допълня и отношението ви към искането на ДПС да се води кампания? Специално за декларацията, тя изразява нашата, която ще обявим отново в платформата, нашата етническа толерантност. И представата ни, че всички български граждани, независимо от своя етнос и от своето вероизповедание, са еднакви пред закона и трябва да имат еднакво отношение на всички към себе си. Тази ценност ни кара да бъдем дори готови да се противопоставим на всяка проява на нетолерантност към български граждани от друго вероизповедание и с друга и друг етнически происход. Това не е хрумване. Това е част от мирогледа на десния човек. Срещу тези български граждани беше проявена историческа несправедливост. Господин Костов, последно аз се обаждам повече, но това така и иначе искам да бъде изяснено. Казах хрумване по простата причина, че тази тема много отдавна би могла да бъде поставена. За да точно в този момент да бъде поставена, нещо се е случило. Имало е повод. Тази тема не е била никога хрумване. Тя, с нея ние влязахме в Народното събрание. В Синята коалиция участва формация на българските турци, които като принос за своето участие настояваха тази декларация да бъде или подобна декларация с подобен текст да бъде приета. Тя беше внесена още в първите дни на това Народно събрание в парламента. Веднъж бе направен опит да бъде приета и тогава ГЕРБ я отхвърлиха заради коалицията си с Атака. А след това обаче отново беше направено усилие и тогава ГЕРБ приеха декларацията. Така че не е било хрумване в това Народно събрание, това е част от политиката на Синята коалиция. Така сме влезли вътре. Да, благодаря, това е лесно проследи. Да. Това лесно може да се проследи. А за какво е лесно? Това, което трябва да ни движи в отговора на подобни въпроси е какво е разрешено в България според закон, кой е официалния език. На него трябва да се водят всички кампании, всички преписки, всички закони, всички пътни знаци, ако щете и така нататък. Но според нас намирането на темата за кампания на турски език е благодатна почва, опит да бъде реанимирано Движението за права и свободи като информация, която има някаква полезност за българските турци и съответно реанимира и опониращата и Атака. Ние заставаме в страни от тези дебати. Те не носят абсолютно нищо на хората. Бихте ли дали някои от акцентите във вашата платформа? Ето това беше един от акцентите за толерантността. Центъра в нашата платформа е гражданин и неговото достоинство.
от него започваме. Към него сме насочени, него поставяме в средата на всичките си идеи, на политическите си виждания. То е началото. Дефинираме какво е и какъв е, от тази гледна точка дефинираме и смисъла на политическото си действие. А иначе, що се отнася до останалото, вземаме отношение към всяка една от познатите ви политически ценности и идеи, като например тази за свободата, за справедливостта, за самоуправлението и така нататък, за собствеността и прочее. Всяка една от тях обаче е дефинирана и подредена през нашата призма, през нашия поглед върху нещата и тези всички идеи са взаимно свързани. Те са част от един цялостен възглед върху политиката. Тоест, опитали сме да опишем и да обявим позицията си по всички ключови политически идеи и ценности. Между другото, те не са само наши. Те са и световни. В този смисъл, нали, в някаква степен, пречупвайки през собствения си опит, ние сме направили усилие да го представим като българска платформа. А в какво се състои модерното? Интересен въпрос. Модерното се състои преди всичко в конкретните решения. Те са за електронно правителство, за електронно гласуване, за кампания в електронните медии, за присъствие и работа в електронните медии, в интернет, във всичките форми. Ние сме едни от първите, които имаме мъничка телевизия на сайта на Демократи за силна България и така нататък. Тоест, ние се стремим да бъдем абсолютно адекватни към новото. И модерното е в следното. Ние оценяваме, макар и от позициите на десният избирател, ние оценяваме нуждата от промени. От промени, от реформи. Реформите са малко плашеща дума за всеки примерно консерватор в Англия. Но за нас те са необходимост. Не може България да върви напред без да променя себе си адекватно на променящия се свят. Как гледате на кардиналното разминаване между президента, който казва, че България трябва да е високо технологична държава, и правителството, което смята, че трябва да се стори да мисля от стопанството, да бъде акцентирана на нашата икономика? Как гледате? Това никой не обръща внимание, обаче специалистите на Запад и комунистите са обърнали внимание. Президента, грубо казано, има право. България не може да разчита на шанс за своето икономическо развитие в бъдеще, ако не овладее или не влезе в производството на високотехнологични продукти. Земеделието в Европейския съюз е силно субсидирано. Субсидиите, които взимат нашите земеделци, са до 2-2,5 пъти по-ниски, отколкото субсидиите на останалите. И в този смисъл, докато не се изравнат субсидиите на всички, примерно, нашите земеделци не взимат колкото земеделците в Западна Европа или онези не взимат колкото нашите, ние няма да можем да бъдем конкурентни в тази област. Така че президента, той не е откривател на тази теза, но президента има основание. Между другото, всяка една от новите икономически сили в света, и Китай, и Индия, и Турция, и Бразилия, се опитват да вземат челни позиции в високи технологии. Всички, без изключение. То Китай дори развива космическа технология, Индия също. А природата им има ли? Има я. Не на много места, но на... И има природа, разбира се, не на много места. Вижте, ако се гледате внимателно в начина, по който са възникнали възгледите на десницата и са се формирали, за първи път десен политик казва, че ние сме взели
природата назаем от своите деца. И трябва да им я оставим съхранена. В този смисъл... Моля? И консерватор все пак. Да. Защото казах, че консерватор... Да, но аз казах, че... Да, казах, че ние вземаме неща, които са валидни в България. Но има неща, които не могат да са... да бъдат приети дори от българите. Примерно, вижте как започва едно възвание на консерваторите. Човек е грешен и през целия си живот изкупува своята грешна природа. И това в отношение с най-класическо протестантска християнска религия. Две начала, казва, има Едман Бърк на политиката. Едното е религията, другото е собствеността. Сега, ние, ако сме модерни, не можем да заявим същото след тях. Защото веднага ще ни попитат коя религия. И вижте, има в платформата едно такова разсъждение. Не е задължително човек да следва религия, някаква религия, за да бъде добър човек. Както и обратното, религиозният не е задължително добър. Ние видяхме висши духовници, които са донасяли за своите колеги. Видяхме висши кардинали в други църкви, които са отдали на порока и да извратеността. Така че не стигаме до там да поставяме на този апотеоз, защото в съвременния свят няма да бъде сериозно това нещо да се направи. Признаваме, че хората с лаически морал, с лаически виждания за света, т.е. тези, които не изповядват конкретна религия, доколкото са продукт на хуманизма и на европейското възраждане, са овладели добродетелите, знаят какво е гражданска добродетел и могат да я следват. И все пак позицията за православната коментар с това, което Николай е Какво да коментираме? Ние сме останали без думи от тези неща. Да. Гавриил. Ние се надяваме, че българската църква ще намери път и ще преодолее този проблем. Държавата е длъжна да изпълни решението на съда от Страсбург и да бъде справедлива по отношение на връщане на отнетите насила имоти. Това е някакси осъдено вече от Европейски съд и все някое правителство ще трябва да се съобрази да го изпълни. Това е европейския закон. Не са шансовете според вас на парламентарите да гласуваме по електронен път? Всичко зависи от управляващите. Не, наистина е така. Той е банален отговор, но всичко зависи. Защото? Ще кажа защо. Няма никаква техническа или технологична пречка да бъде защитен индивидуалния вот. Никаква. Вижте, правилото за достъп до гласуване е същото като правилото за достъп до вашата банкова сметка. Тези, които се занимавали с електронно банкиране по интернет, знаят. Пишат се пароли, влиза се вътре, паролата си я взимаш от изборната секция, гласуваш, там се появява парола, която ти повтаряш, гласът ти веднъж завинаги е запечатан и няма възможност да има злоупотреба. Тоест, технологично изборите са абсолютно възможни. Който твърди обратното, не познава възможностите на електронното гласуване и спекулира. Въпросът е дали искат управляващите, мнозинството да гласуваме електронно. Аз си мисля, че точно това управляващо мнозинство, което
работи повече с друга група хора, които не обитават често интернет, е така, ако мога най-меко да се израза, или може би въобще не са влизали в интернет, няма да имат истински мотив и истински аргументи, за да гласуват за електронно гласуване. Добре, вие сега се появи интересно. Благодаря ви за вниманието.